А сега към един постмодерен роман, озаглавен Византия. За коя Византия обаче става въпрос, вижте в следващия репортаж. Коя Византия? Става дума за Византия, която е в нашите жестове, в нашите реакции, в нашите действия, в нашето мислене. Тази Византия, която продължаваме. Романът е написан с убийствено чувство за хумор и автоирония. Има включително криминален сюжет, даже сюжети, но не те са най-важното. Най-важно действително е Византия. Византия като търсене на съвършенство. Византия като дързост и Византия като вечно постигане. Въпросът е ние ли сме все още, кои сме. Изобщо в Европа, изтока, православния свят, дали има своето достойно място, дали дава цветово отражение на този континент. Има двойна сюжетна линия. 6 век и съвременността. Останало ли е нещо от тази велика култура? Останало ли е нещо от християнството? Запазили ли сме онази думичка гордост, заради която е умрял последния византийски император на стените на крепостта, е можел да избяга човека. Има едно твърдение, забравих на кой голям писач на исторически романи, който твърди, че ако извадиш читателя за секунда от историческото време, той напуска. Тук умишлено се играе срещу това. Една глава е съвременност, една Византия, една съвременност, една Византия. Много ми е интересно да видя дали ще го удържим читателя в това блъскане между вековете, между светогледите, между теориите. Николай е характерен с това, че никак не се свини да включва дълги свои разсъждения под формата на авторови монолози и човек трябва да е готов и да спори с него. Писателската работа е специална работа. В смисъл, работиш сам, работиш много дълго време. Да кажем, ако моя приятел Гредия сам може да подреди изложба за 6 месеца, 50 платна 2 на 2, аз не мога да завърша тази книга 3 години. Има една мъничка тайна. Това е дълго време, писателите знаят, въобще хората на изкуството, дълго време ти живееш в един друг свят, който е малко по-реален от сегашния. Да кажем, в една по-реална реалност. И тази реалност обикновено е малко по-хубава от реалността, която ни обкръжава. Това е магията всъщност.